ден, драги зрители! Днес имам бомбастична идея за видео, с която отново ще разсърдим Денислав! Ей! Любимото ми нещо на света е да пранквам Денислав. Слушайте сега моят план. Имам един приятел, който има мотор. И наскоро изгърбяха няколко видеа с него в TikTok и всички си мислят, че сме заедно. Не, той ми е приятелка. Но Денислав също това не го знае. И Денислав ми пили вчера цял ден за това нещо. Цял ден! Ми ходи си попри това с мотора, ми ходи си попри това с мотора. Това с мотора си отиде във Варна. Той живее във Варна и сега го няма. И аз нямам мотор, с който да го дразня. Но имам телефон и имам ChatGPT. Така че днес ще изфабрикувам цял един прекрасен ден, прекаран с моя ChatGPT на мотор. И ще видим Денислав как ще реагира. Тук ще му положа една скрита камера, както правихме в миналото видео. Къде е котешката камера? Не знам, давай да търсим по шкафовете. Ще я намерим котешката камера и Хрис не знае къде е. Най-вероятно е някъде тук по шкафовете. Ще я намерим, ще я положим тук котешката камера. Той би трябвало да се прибере до 1 час някъде. Аз тук ще изфабрикувам първоначално, че съм седяла тук, ще сложим някаква каска тук с AI на масата. Някакви глупости почваме да правим, човек. Почваме да въртим магари. След това ще излизам навънка, ще намеря някакъв мотор на улицата, ако трябва. За да се кача на тъпия мотор на улицата, за да му стане тъпо на Денислав, заради тъпия мотор. Не знаеш къде е? Аз не мисля, че той ползва повече от един шкаф от всички тия. Вау. Първото място, на което погледнах. Окей. Така, сега ще се я свържа с телефона. Аз все още си пазя приложението. Чакай, че се видях отдолу и не беше красиво. Така. Стой да видя да повижда ли си. Врътнем малко. Опа! Окей? Камерата е положена. Сега, първото нещо, което трябва да направим, е да качим възможно най-небрежната стори на света. Хрис за целта ми донесе коженото си яке, което е достатъчно туристко и е достатъчно кежуал. Сега ще се снимам с него. Аз си донесъл две, тия двете са твои. Нямаше откъде да знам кой ще ти отива повече. Добре, сега ще направим едно фешън шоу, кое мотористко яке ми отива повече. Айде! Оха ми да! С днешния ми фит, но достатъчно мотористко ли? Чакай, сега ще дефилирам малко за вас. Мисля, че това е достатъчно мотористко. Добре, въпросът ми е да се снимам с него или да го снимам някакси небрежно подпрямо. Да. Може би направо се снимам с него, а? Да бе направо с него. Окей, тук още няма да играе ChatGPT. Тук все още ще играя аз с моите креативни умения. Направо си направя един бомбастичен TikTok. Ами да. Окей. Това беше достатъчно... О да, гаджето ми е моторист. Той Денислав вече ще е бесен. Мислиш ли? 1000%. Направо го качвам на стори, стрейдъп. Направо просто го качвам на стори и ще видим дали ще го синне въобще. Си качвам сторито. Имам още един приятел с мотор. И смятам да му се обадя, защото сега се сетих, че най-вероятно той си е тук. Сега ще му се обадя, за да го видя дали може да дойде, да ме въртне на едно крикче и да закрива. Това е всичко, което ми трябва от него. Трябва просто да му снимам каската, да се снимам как се воза на мотора му и това е всичко, което ми трябва. Сега ще му се обадя и ще го попитам дали може да дойде да ме повози малко. Ето къде Денислав вече сигурно ще ми се сърди, защото това вече не е ChatGPT, това е истина. Въпреки, че какво па толкова съм направила, човек, аз да си се повода малко, я да закрива. Новата ми песен "Закривай" излезе вече! Иншо Мюзик, така че заминавайте на момента да я гледате, хора! Музикалното видео е най-скандалното музикално видео, което някога съм правила. Но е яко! Буквално има песни, има танци, има аутфити, има вайбс. Мила, вайбс! Така че отивайте в моя YouTube канал, ако желаете да ме подкрепите и напишете в коментарите, че ви праща Линшо от канала на Денислав. Също така, имам една изненада за вас. Ако влезете в сайта на Eventim и намерите "Закривай концерта", може да въведете код LINSHO7 и ще получите 7% отстъпка от билетите за моя концерт. Знам до кога е валидна промоцията, защото е за 1 юни. За сега я има тази промоция, ако желаете да си набавите малко отстъпка. Това е подарък от мен за вас за 1 юни. Качихме си сторито. И сега ще видим дали ще го синне, дали ще каже нещо по въпроса. Аз си мисля, че той ще го клотне и от най-малкото нещо на света, защото казвам ви, вчера се карахме половин час за това нещо. Половин час сме се карали за то скапан моторист. Сега това, което ще направя, ще се обадя на другият моторист. Аз съм ужасен човек. Антонио Габедава.
магази, какви скамове ще ми предлагаш? Не е скам и не е измама. Трябваше ми точно за 15 минути. Кога това? Сега. Как сега? Може и до час, примерно. Каква е причината? Значи снимам едно видео. И ми трябва да се снимам на мотор. Да, но той мотор е много мъртвена, защото вчера карах и направи. Човек, абсолютно все тая е. Със сигурност ще трябва да е до час някъде. Добре, Антонио, ще ти дам пари. Спешно е. Ама къде е това? Ами аз съм от Денислав, ти си ме взимал от тука. Ще се Добре, справя. ама да знаеш, че съм доста мъртвен. Не ми пука, окей? It's alright. Защото спре да има поболечки и такива неща, защото... Ще ги изям. Не се притеснявай. Окей. Човек, не мога да повярвам, че намери моторист. Туриста пълна! Ще дойде и ще ме завърти на едно кръгче на неговия мръсен мотор. И през това време имаме 1 час. Каза, че след 1 час може да дойде да ме вземе. За този 1 час аз смятам да завъртя още схеми. Понеже няма да го пусна да се качва до тук. А Денислав трябва да знае, че този моторист е бил тук. Сега ще снимам нещо много небрежно. Ще снимам примерно... Абе, имаш граф на разположение. Ще снимам котката! Ами да! Котя! Парцаланчо! Къде си, бадемчо, парцаланчо? Че е тренирана за YouTube. Нали, мамо? Трябваше ми да ми се разположиш някъде. Ей, тук примерно на столчето, за да мога отзад на масичката да AI на нещо. Че тук да спинкаш, мамо! Мисля, че имам перфектната снимка. О, да, толкова небрежна снимка. О, мамин златен! Най-прекрасната котка на света си. Виж го, бе, човек, аз му казах да лежи на стола и той лежи на стола. Какво да прави? Искаш и мама да ти сложи чула. Абе, най-чичания ли си на света, бе? Добре, няма да не кажете, че експлоатирам котката. Я виж, мама, какво ще си да не му пука за тази кикиритка. Сега ще си изпратя моята снимка на лаптопа на Денислав. И се надявам Денислав да не си гледа ChatGPT хисторито, защото той има платен, аз не плащам за AI. Лавабер сладоледите вече официално са по всички магазини в България и нямам никакво търпение да ги пробвате. Magnum Лавабер, Red Cheesecake, Лавабер, Lemon Strawberry. Има още много изненади в колаборацията на Лавабер с Magnum и Nestle, така че нямам търпение да отидете във вашите магазинчета и да откриете цялата гама продукти Лавабер Magnum сладоледи. Какво да направя? Да сложа мотористка каска отзад ли? Какво да направя? Може би това? Да, няма Без да повече. избачаш цял моторист отзад. Ще вкараме моториста на там, май. Служи каска за мотор отзад на холната. Така, направи го много реалистично. Тази каска за 0,3 секунди ще ми гръмне телефона моментално. Това беше идеята, човек, да го види в нас. И след това, когато се прибере, аз вече ще съм навън. И ще качвам сторите от мотор. И Денислав ще закрива. Оле, аз дали съм много гадна? Това много гадно ли е да го правя? Не мисля, че нещо може да бие отвличането ти, така... О, това е супер нереалистично, човек, виж го. Денислав ще се хване ли на това? Човек, Денислав не разбира нищо от мотори, 1000% ще се върже. Еми хубаво са, какво такова? Според мен, ако го направим така, много бързо ще си изгърмиме това и той веднага ще го клокне, че е fucking AI. Докато чакаме, време да оплакнем очи. Ако напишем закривай в търсачката, нека видим какво е първото нещо, което излиза. О! Кой е този господин? И какво пее? И след това сме ние отново. Да чуем ли господина какво пее? Господина пее закрива, има друга песен, която съществува и се казва закривай, защото това не ми го е казал моя продуцент. Сета. Нека оплакнем очи в този прекрасен тизър, който е единственото нещо, което е за сега. Това музикално видео вече е излезнало, когато гледате това видео, така че заминавайте моментално да го гледате, защото е actually... До вчера седяхме до много късно да го обработваме музикалното видео. Хора, става скандално! Така, нека видим какво направи ChatGPT. Не! Това па е още по-малко реалистично са. Или? Да. Бате, това е огромно, това е супер несъразмерно. Окей. Знаеш ли какво? Relaxing cat. Ще вземем първото. Скрин рекордваме Дара в Хепи. Така.
Ей! Така. И си слагаме... Това стори, чакай сега да го нагласи. Това е. И сега примерно ще сложа един стикер на сърчице. За да го фокусираме над граф. Ох, красота! Това е най-сладката стори на света и граф е най-сладката котка. Нека видим дали Денислав ме е видял първото стори. Така, видяли са го 300 човека. 400. И нито един от тях не е Дени. Какво да прави Дени вместо да ми гледа сторитата, адекватен ли е? Следващата ни задача. Понеже имаме още 55 минути, докато дойде моя човек с моя мотор. Другото нещо, което си мислех да направя е да отида до един цветарски магазин, който е тук горе-долу наблизо. И да си купя цветя. Това вече е много крайно. Не знам вече Денислав тук как ще реагира. Но... Вие знаете, че когато аз пранквам Денислав, it's all in. Така че отиваме сега до цветарския магазин. Дени трябва да се върне... Той каза, че ще се върне някъде до час преди половин час. Така че сигурно още половин час някъде имаме да се върне Денислав. За половин час все ще си намеря нещо да правим. Мяу, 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 графа сладко коте. Приятели, приближаваме вече към цветарския магазин. Ето, господина ме чака, защото съм най-красивата дама, която някога е виждал в живота си. Сега ще си харесам най-лачи букета. Не, actually не трябва да е нещо, което да е прекалено. Това работи, нали? Окей. Не трябва да е нещо прекалено. Трябва да е нещо много такова сътъл. Едни домати. Ох, човек! Ами да. От ли си едни домати да си взема? Това ще ми ражда домати на 2 седмици, човек. Това ще е много. Лина, фокусирай се. Добре. Може би ни трябва една роза. Виж сега колко много изборим от тук. Добре, какво би ми подарил готин моторист? Червено бе или гърво? Червена. Класиката. Това ли е моята роза? Да, може, благодаря. Сега ще се снимам още навънка с тази панделка. Могнах ли я да видим? Свиркаха ми затворниците от автобуса. Видя ли ги? Те бяха като такива пандизени, дет ги превозват до Сливенски. Оля, аз трябва да си спра локацията иначе. Стой, че забравих. Той не трябва да ме вижда къде съм. Спрях си локацията с Денислав да не ме види къде съм всъщност. И така. Това е. Тази роза. Май да я скрия някъде тука. Това е. Така. Мотористкото яке идва тук. До розата. Оп, оп. Котката идва да я тунгам. Всичко е заложено. Камерата си я пускам от телефона. Чакай да видя Денислав дали ми е синнал сторитата. Мале, още не ме е видял сторитата. Чакай, че сега съм пранкната лъд. Денислав Локи не му показва мене лъд. Окей, never mind. Сега ще си кача новата стори с всяката ми роза. Я да го видя него на локация къде е. Оле, май е тръгнал. И ще е тук до 15 на минути. Добре, качвам си сторито и си бия към шика. Така, този бутон е за пускане, това е за спиране и от тук си въртиш и тук може да цъкаш за да се зумне или за да отдалечиш кадъра. Добре. Как ще се оправя с тази камера? Anyway. Така, Хрис се наложи да си тръгне. Денислав се появява точно след 10 минути. Така че през това време аз ще си оправя моята раничка за моята мотористка среща. Гледай сега какво правим. Искам да знам защо за Бога Хрис има друга работа, освен да снима мен. Така, пробвала съм да нося чанта преди на мотор, не се получава много, затова ще вземем една раница на Денислав, ще набутаме второто яке на Хрис, а другото ще му го оставим тук, това, което се снимах с него. Ще го приберем в тази раница, с идеята, че може да ми стане много студено, защото аутфита ми е крайно неподходящ за тази среща. Слагаме си мотористкото якенце, цялата ми дамска чанта влиза вътре. И това е, надявам се и той да няма раница, защото ще трябва да ги нося и двете. Денислав трябва да се появи... Денислав трябва да се появи до 10 на минути някъде, както и моят моторист също трябва да дойде някъде до 10 минути. Така че аз смятам право да се чупя, за да не се засечеме с Денислав. Сетнала съм скритата камера, тя вече работи, така че... Имам explanation за този аутфит. Слушай сега, аз не знаех какво ще снимаме днес. Ето го, господин моторист, дойде да ме вземе. Ще ти кажа какво ще правим или не. Това, което се случва днес, пранкваме Денислав, че аз се занимавам с един моторист. И до сега бях горе и правих снимки с AI, ако ми видиш това. И сега в момента трябва да отидем да правим някакви глупости. Там ще те черпа някакъв Макдоналдс на драйв-трутур or something.
отидат до сторито. Натам още. Ай, разликата. Да, сама си я купих, да. От тебе. Ти нямаш против да те снимам, нали? Затова си тука. 20 лева. А? 20 лева. Ще ти ги дам. Ще ти дам 20 лева, ще ти купа Макдоналдс, каквото искаш прави. Ти измили го този мотор? Не, да видим. О, боже, той въобще не е толкова потресаващ. Тая роза искаш ли? Искаш ли тая роза? Не може. Тази е за мене. Стигнахме на автомивката и с този пич ме закара на автомивка, където има розова пяна. Хора, толкова съм търсила такова с розова пяна, представя си нямате. Гледай какво става. Всичко е розово! Сега ще изчегъртаме боболечките от, не знам как се казва, предната част. И сега как се мие мотор? Да измиваме боболечките и такива неща. Боболечките с розовото ли се мият? Не, после пяната. Първо малко да го намокрим. Боболечките! А това е розово! Тя боболечки са заковани там, бе, човек! О, махнах го огромния скакалец. Защо беше розово само за първите 3 секунди и след това не беше? Сега ще е най-розово. Така ли? Да. Направи го. Така да си якото! Мале, виж какво направихме там! Моята чата! И каската, де! It's okay, ще ги преместим. Ти много хубаво се сети да ги скриеш твоите. Време е за финалната фаза, трябва да го изплакнем сега от всичкото розово. Линшо клининг, opening today. Не се справя много добре момичето все още, ама може би 10 евро. 10 евро, детайлинг на мотори. Поръчките приемаме от сега. Ще отвориме сайт Линшо Клининг. Професионалист. После трябва да смазвам веригата, защото тя направо ми е скъпа. Да, приключихме да мием мотора и сега отиваме на Макдоналдса на НДК. Да черпа момчето един Макдоналдс, понеже е заслужил. Шейк кафе с шоколад. Ти какво искаш? И ти искаш такова? Две да са. Друго искаш ли? Не. Акшен ли? Да. Ми не, това е. Благодарим. Хора, даже иска да плати. Той не знае, че това не е истинска среща. Представа си няма, дори не подозира. И сега очакваме шейк кафе. Пил ли си го това шейк кафе? Не. Не си? А знаеш ли колко е файър? Така? Да. Сега ще видим, ако ме скамнеш, двойно плащам. Да, плащам му да е тук. Време да пробваш това Макдоналдс изкушение. Дали направя това? Да. Хладов шейк с кафе. Да. На това има вкус, нали? Да, но трябваше малко да го отклоним, защото... Не трябва да го поразбъркаш. Такова... Аз по принцип... Слузесто влезе в устата. 7 от 10. Дали бе? It's okay. Ето го. Хареса му! Айде. По-скоро бях жаден. Да ти бях купила една водичка тогава. Да не се тъпчеш тук с глупости заради мене. Ало, какво правиш? Точно в момента дигам една количка за пръст. Но ти на село ли си, бе? Виждам съм. Аз се чудех дали си тука вече.
Не, нека ти идвам. По-късно. Бе, ти днеска говорила ли си с Лина? Не, що? Аз всеки път имам чувство, че като Лина изчезна някъде ти звъна на тебе. Между другото, дай предния път да сложим внимание. Ами да. Пак ли няма? Пак я няма. Изключила си локацията. Дениславе, според мен трябва да изложиш някъде тракер на пония да стои. може ли? Да стои, да знаем къде. Може ли да видиш дали ти имаш локацията? В смисъл, дали нещо не е паднало батерията? На тебе да не е спряла локация. Значи са ти нещо. Едва ли само за мен ще спре локацията, смисъл. Не сме се скарали, нищо не е станало. Просто ми е интересно да видиш дали на теб ти излиза някъде, къде е била последно. Добре, ами ще видя и ще ти пиша. Можеш ли да видиш просто? Да. Ами, на мен ми се показва локацията, някъде до... Чакай това къде е? Някъде до НДК е, там около Макдоналдса мисля, че... What? За какво си е спряла само за мен локацията? Не знам. Ама сега... Какво ти прави? Буквално нищо не съм правил, човек. Така да стрекна тебе. Буквално нищо не съм направил. Дори не сме се карали. Вчера там... Нето, даже някаква пълна глупост. Смисъл, не сме се карали изобщо. А на сторитата, сега като ги цъкам пак, си е в нас с някакво яке, де си е купила, с котката и има някаква роза. Явно ми е купила роза. О, аз не мисля, че за теб тази роза скъпи. Що? Първо, че това с спирането на локацията според мен е достатъчно доказателство, че тази роза едва не е за теб. What? Оле! Човек, моля те, виж историите. Аз си мислих, че е сложила снимка на котката, човек. А тя го е сложила, защото отзаде има някаква изкъртана каска. Ти у вас ли си? Човек, у нас съм, а няма никаква такава каска на масата, обаче има някаква тъпа роза. А тя няма каска за мотор. Нали? Има ли? Тя по принцип няма и книжка за мотор, но... не знам да ти го казвам това. Кое? Няма, по-добре с нея си говори. Но той това яке... Ден, да, по-добре с нея. Ма това яке е L размер. Женските и мъжките якета не са един и същ, нали? В смисъл ли на женски якета L ли е? По принцип не, ама тя обича овърсайз. Но чакай. пак, ден по-скоро не мисля, че трябва с мен да говориш. Чакай, моля ти, човек, виж го, той е скандално, гледай. Гледай. То на мен ми става това яки, гледай. И не е твое, така ли? Разбира се, че не е мое. Провек. Не знам какво да ти кажа, просто не искам аз да ти казвам нищо, разбираш ли? В смисъл, съжалявам. Това ще ти кажа само. Ти се базикаш. Не се базикам. Добре, моля ми кажеш поне по локация къде е. Още ли е там? Да. Добре, хубаво. Чакай да ви дам. Чакай. Да, давам и около Макдоналдса, не е така. Thank you. Айде, ще се видим после като се върна и ще си говорим. Да. Че не е по телефона. Добре, айде. Айде, Роби. Да, Бай. Оле, Хриси ми звъни. Ало? Ало? Ало, Да? къде си? На Макдоналдса на НДК. Срещато Денислав ми звъня преди малко. И разпитваше на тебе и видяла, че си спряла локацията. Аз се покривах. Ти си ме покривала? Чакай, какво му каза? Какво му каза? Какво тогава, че си до НДК, там до Макдоналдса. А ти си му казва къде съм? Трябва да беше там. Беше някъде другаде.
Не. Ама да знаеш, че е като крътка. Като хрътка! О, не! Да. Ма нищо не си му казвал, нали? Защото... Слушай, аз го пранквам цялото нещо. Казах, че просто трябва да поговорите вие и че аз нищо не знам. Защото вече гледаше историята, и беше видял фотката и там някаква капка имал, не знам какво. И ти е звъннал на тебе да те пита къде съм. О, мага, добре, че не си му казвала нищо, actually, само си го нафилмирала допълнително, което е супер. Love you. О, мага, Денислав е звъннал на Хриси да я разпитва къде съм, защото аз умишлено си спрях локацията, за да не ме гледа и за да се нафилмира допълнително. И Хриси явно му е казала, че трябва да си поговори с мен и тя нищо не може да му каже. Това е скандално, много я обичам как ме покрива в такива ситуации. Тя може би се е досетила, че е някакъв пранк, защото и последния път така ме покри, без абсолютно нищо да й казвам. Еволата. Ние, предполагам, че след малко ще тръгваме от тук. И така, изоставихме господин моторист да си ходи той по задачки и сега се връщаме при Хрис. Каза, че няма да те има 15 минути. Бяха малко повече. Знаеш ли на каква автомивка ме заведе то? Само да ти кажа. Само да завъртиме. Няма батерия на телефона. Няма свободни пейки, защото всички са заети. Аз се почудих защо седиш той на земята. Аз стоя тук на пода тъжен сам. Мамин сладък. И реших да не мърдам, защото, нали, като майката, като остави детето си в магазина и то трябва да стои на същото място, за да не се загуби. И аз ползвах същата тактика, за да не мърдам. Добре, значи късмет, че съм успяла да те намеря. Аз те видях тук. Ако ме питаш как си прекарах, много добре си Не те питах реално. Супер беше, повозих се. Черпих го един Макдоналд шейк. Ти го черпи. Да бе. В смисъл, това не беше истинска среща, не знам дали знаеш. Не, аз не знам, ти дали знаеш, че не беше истинска среща, имайки предвид колко време те нямаше. Колко ще ни мара? Миналия път ни се размина. Да. Сега обаче, Мани Денислав, хората какво ще си помислят за нас? Не знам. Ние правим и други неща, освен да го измисляме глупости. Да, плюс че Денислав не веднъж ми е въртял такива номера, даже по-лоши номера. Да, И аз съм го гонила там с Яница глупости. Човек, можем да случва го се. оправдаем както поискаме по принцип. Добре, аре, къде ще финал? Знаеш какво? Защо не си качиш история от тук някъде да мога да дойде вече? Защото аз съм абсолютно сигурен, че те тафи като ненормален по сторитата. Слушай сега, аз се чух с Хриси. Хриси, Денислав е звъннал на Хриси. И Хриси ме се обажда директно, вика, мале човек, Денислав е бесен, Аз му казах къде си. Така че той знае, че аз съм на Макдоналдс, а не НДК в момента, знае. И най-вероятно е тръгнал насам. Знаеш какво? Качи си история просто с моята ръка. Трябва да знае коя е ръката. Искаш ли? Да, и така ще... Аз реално трябва да си кача още сторита, имам моторни. Да? Айде. Добре, чакай. Ставай пак автограф. Имам едно бомбастично стори на моторния господин, който е до мотора и го мие. Да го видя. Чакай да му кропна само това. Оле. Направо го качвам. Добре, качвам го това стори и това го качвам. Добре. Пускай. И това го качвам. Вижте колко сме. Чакай сега да си Оле, много сме даже естетични. Я си прибери обувката, че той беше с други обувки на другата стори. Да, това е сторито. Здравейте, пак сме ние. Качвам последното бомбастично стори. Да, и чакаме Лудия да видим дали ще дойде. Да. Добре, оставяме ви за малко, качваме и последното стори, че да се превърне. И той ако тръгне да идва, искам да бягаш и да се криеш в храстите. Аз мисля, че зад което и дърво тук да се скрия, той ще е фокусиран върху други неща. Така е. И няма да се занимава с мен. Но Добре. да, ще отида зад някое дърво. Даже знаеш какво, отивам сега да се намеря дърво и ще чакам тук. Чакай да му видя локацията. Оле, той е тръгнал. Да. Go! Какво правиш ти тук, бе? Какво става? Какво да става? Какво да става? Не беше ли в студиото? Да, и приключих с нещата. И ме видя къде съм? Не, то дори нямаш как да те видя, ти си ми спряла локацията. Така ли? Не съм. Буквално говорих и с Хриси по телефона, която ми каза, че трябвало нещо да си говорим на живо с нея, защото е било неудобно по телефона. С Хриси си говорил за какво? Ами за всичките тия сторита, дето качваш. Нали още ония моторист беше просто някакъв приятел. Да, и какво? И е бил в нас. Дойде да ме вземе и се качи до тоалетната, проблем ли? Добре, бе, Дениславе, Розата. слушай, това го говорихме вчера, няма как ти да си имаш твои си приятелки, аз да си нямам мои приятели. Ама чакай малко, то е супер различно в момента. Защото... Кое е различното? Може да. Разбира се, приятен ден. Па не мога да застанеш с мене с момиченцето да се снимаме ли какво? Белина, окей, не е нормално това, наистина.
Окей, дори да е дошъл да те вземе да сте приятели, имаш някаква роза. Не ми дигаш телефона, изключваш постоянно. Добре бе, как да ти дигна? Аз съм на мотор. Ма явно не си била на мотора през цялото време. Телефона ми е в раницата. Как да ти дигна? Окей, ви отива в раницата, обаче ти не си дигаш телефона. Хриси ми обяснява някакви неща, че имало да говориме и че... А ти защо си говорил с Хриси въобще? Аз не мога да Какво да разбера. направя, когато отивам в... Аз не ти дигам веднъж и ти веднага на най-добрата ми приятелка, къде е Лина? Ама Това е не, супер контролиращо, Ма то не е мислиш ли? контролиращо, защото може нещо да ти се е случило, защото не сме се скарали и не е станало нещо, за да си изключиш локацията и изведнъж изчезваш. И вече го играхме този филм с изчезването. Сега не мога всеки път, когато решиш просто е така да изчезнеш и аз да гадая, изчезнала ли си наистина, случило ли се нещо или просто така си... Очевидно си ми гледал пасторите. Изчезнала ли изглеждам на тях? Еми да, не, с приятели съм навънка и се забавляваме. Какъв е проблема? И ти си излизаш с други момичета през цялото време. Да бе, ма не ходя да им купувам рози и подаръци. Значи розата съм си я купила сама, ако това ти е... Да, и да се качвам, да ги прегръщам. Така отзаде. Брат, къде да се хвана? За въздуха ли да се хвана? Искаш да падна и да умра ли? Не знам, не се Добре, акшен ли толкова ли ти е огромен проблем цялото? Не, то не би било проблем, ако се изговарят нещата по някакъв начин, а не просто да изчезва, защото дет се вика, всичко се решава с един разговор просто по телефона. Така, в смисъл, а не просто изчезваме изведнъж. Защото не знам, и аз да почна да качвам така сторита и така. Па не се е случвало. Случвало се 1000 пъти. И аз съм го играла твоя филм, знам точно какво е. В момента ревърсваш картата. Victim playing. Значи равенство има тук. Каквото ти мога да правиш и аз мога да правя. Не, то няма спор, въпросът е, че се почувствах много тъпо. Ми, И добре, добре. къде е сега тоя моторист? Няма да ти кажа ли къде е моторист? Къде е сега този Да ти моторист? кажа ли къде е? Нали бяхте на Да Макдоналдс? ти кажа ли къде е? Къде е? Там зад храста. О, пак тоя! Най-слабите ми моменти! Все се появява! Слушай сега, има моторист, но той е платен актьор. Денисове! Играхме го вече този филм! Питам, защо каквото и да се случи, трябва да тичаме след това. На мен не ми се тича. Денисове! Разкарайте се! Това дори не беше нещо harmful. В смисъл, не сме наранили и никого не сме те отвличали. Освен чувствата ми! Бе, моля ти се. Толкова ли паси ти лесно Дениславе, родим? да ти припомня няколко твои видеа. Яница е бременна, имаме нов Да, дом. с книгата! А това с какво е? Да не би да не е с... А това па дали да не е за закрива? Искам само да видиш. Ама аз съм Това ги гледал. яке чие? Дениславе, това е моето яке. И това е неговата ръка на последното стори. Това е твоята Котката! Това е AI! Това е чат GPT от твоя компютър генериран. А това? Това е Роза, не си ли гледал? Която Евгения? сама си купих. Я! Ще видиш като в събота в 10 часа в The Box. Ми така е, като нямаш видео, аз па ще ти го измисля, какво да те правя. Вместо да си ни благодарен, че има какво да Верно е. А вчера Денислав седи и ми пили, няма да качвам тази седмица въобще видео, пропускаме в канала, това е много точно лошо. по време на песента от новата ти ера, което е... И аз съм взела нещата в мои ръце. Ние вече сме The Boxing Antelope. Чао! Хора, благодаря, че ни гледахте, абонирайте се за канала, ако видеото ви е харесало. Също така не забравяйте да слушате Закривай, В коя която е на вселена това е нормално? Последвайте ни в Instagram и вселена това е TikTok на нормално? Крис Мюзик, Линшо и Денис. Не, Денислав може да не го следвате. Последвайте го, айде, защото е Айде, много последвайте сладък и го. миличък. Да. И се да търпи Чакай, глупости. искам аз да го направя. Направи го, айде. И... Готови ли сме? Да. И... Браво. Добре ли се справи? Да, супер беше. Нали? За първи път. Абе, кажи. Закривай! Закривай!